През месец февруари интернет-магазинът gymbeam.bg е подготвил за вас множество нови продукти. Събудете организма си с помощта на естествената суперхрана Биомака. Тази перуанска подправка повишава енергията, стимулира имунитета, подобрява физическото представяне и издръжливостта. С енергия ще ви зареди и суперхраната Биозелен ечемик, комплексен източник на хранителни вещества за подобряване на имунитета, храносмилането, както и за възстановяване на мускулите. Бърз прилив на енергия ще ви осигури предтренировъчния стимулант ТОР. Силно концентрираната формула ще зареди мускулите ви със сила и издръжливост. Сега в два нови вкуса. Опитайте и новия Protein Whey, който съдържа 75% белтъчини и минимално количество въглехидрати. Гарантирано ще подобрите растежа и възстановяването на мускулите ви и ще помогне да постигнете фитнес целите си. Разгледайте новите продукти на gymbeam.bg, интернет-магазин с прогресивни храни.